Mitsubishi L200 направи своята европейска премиера тук на щанда на марката в Женева. Дизайнът на предната част на пикапа е в унисон с тази при новия ESX, а на пазарите в Европа ще се появи до края на годината. Специално за Женева, хората от Mitsubishi подготвиха тази особена версия, наречена Mountain Rescue, която се различава от обикновената не само по надписите, но и по допълнително монтираните лебедка, осветление върху покрива и черните гланцови елементи. Интериорът на L200 също е променен. Материалите, които са използвани за изработката на оборудването, са по-скъпи, има и системи за кръгов обзор, за автоматично спиране при опасност от удар и за сигнализиране при наличие на автомобили в мъртвия ъгъл. Задвижването на Mitsubishi L200 Mountain Rescue става от 2,2-литров модерен дизел, куплиран с 6-степенна механична или 6-степенна автоматична трансмисия. Системата 4x4 има режими за движение по камъни, пясък, сняг и кал и трева.